Даме господа, сега е рубриката, в която даваме думата на вас и ни отговаряме доколкото можем. В обратна връзка, Бедрус Калфаян казва: Откровенно манипулативен коментар в хипотези, защо Борисов отише в Прага, нескопосен опит за омалъжаване на румънския напредък и българското изоставане. Става про за сайта хипотези, в който пише и за статия, която е публикувана там. Напротив, аз мисля, че заради пресконференцията от Прага, в която се спряха прослудите поръчки, което е друга тема за коментар, не знам дали а, ще имаме време да отговорим за всичко, ние пропуснахме да забележим защо Борисов е в Прага, какво прави с Вишеградска четвърка, какъв избор на България в Европа. Вгледани в нашите домашни проблеми, пропускаме далеч по-големите европейски. А България е член на този съюз и трябва да има собствена политика там. Съюза не е единен, има няколко лагера, има няколко предложения, визии за развитието му. От една страна е френско-немската ос, която не знам дали е толкова стабилна вече, но така да се каже Меркел задаваше тона до сега с подкрепата на Франция. Имаме този резултат. От другата страна е Орбан вече подкрепен от много сериозната победа в Польша на десницата, от Чехия и Словакия, които дори и леви премиери, но са категорично заедно, с опит да привлекат Румъния. Ако това стане, ще видим една голяма група държави, които ще гласуват единно в парламента, ще провеждат обща политика с комисарите си, макар че представляват цели Европейски съюз, те ще, ще държат политики. политика в среща на върха и среща на държавните глави. Ще имаме доста сериозен отбор който не слуша Меркел, който не смята, че е права. България трябва, от другата страна е Камерен, който постигна споразумение, но Великобритания също има доста по-различна позиция, различна валута, не желая по-дълбока интеграция в Европа, бута Съюза в друга посока. Тази среща в Прага беше важна именно заради това. Не защото премьера Борисов повеви, че изведнъж решил да спре едни поръчки, да пусне други. И когато говорим за напредъка в Румъния, да не забравяме, че има политика и отзад. Ако Юнкер казва на Румъния, ние може да ви изкараме от този механизъм за доклад, може би им казва Алате при Меркел. Когато говорят с Гърция, говорят по същия начин. Когато Европейската комисия и Меркел и Юнкер се опитват да правят политиката, не винаги е безпристрастна. Разбира се, че Румъния има напредък огромен. Естествено, че в Румъния стандарта на живот, производителността на труда на глава от населението, показатели, които ги има, които са обективни, имперични, които може да ги измерим. И са видни за всички, са далеч по-добри от нашите. Ние не спорим за това. Но отношението към Румъния има и друг подтекст. Това ми беше коментара. Михаил Алекс, България няма ясна дори и грешна позиция. Ние сме като помер на се около месарница. Подозирам, че става въпрос отново нали, за, среща в Румъния и за нашата политика в Европа, която аз пак казвам, не знам каква е. Нямам представа. Тошко Маринов, имаме ли економика? Да, разбира се. И след малко си ще говорим и за това. Данните са пред вас. Станислав Маринов. Той, Ердоган, си беше семейен приятел из Башара Сад. Но из Вова, този че става въпрос за президента Путин, доста се разбираха Вова. Но и те са близки. Истината е, че на път да се провали точно като един германец от миналия век. Опасявам се, че наистина Ердоган губи връзка с реалността, започва да създава прекалено много врагове и вътрешни с гражданската война, която води с кюрдите, и външни с опита да шантажира изнудва Европа и Америка, на която е стратегически партньор в НАТО. Разчитайки на това, че Турция е неизбежна, като фактор и заради бежанците, и заради географското си разположение, пак казвам, и заради базите в Инджелик, той смята, че може да прави каквото си искам и според мен греши. Турция започва да се задъхва като економика, започва да създава прекалено много проблеми на своите съюзници, особено заради битките с Русия в Сирия, започва да погазва тежко права и свободи, към които Европа може и да гледа мълчаливо и Америка да преглъща до момента, но те има граница на тяхното търпение, няма как да размазваш опозицията, няма как да блокираш медии, няма как да арестуваш интелектуалци и професори, само с са написали декларации срещу тебе. Тази диктатура, която изгажда Ердоган, е особено опасна, понеже е на границата ни. Турското общество има своите съправителни сили, надявам се, че заветите на Тетюрк не са забравени там, но опитите на Давутого го Ердоган да върнат неосконизма и и ислямизма като официална доктрина съвсем не са за подценяване. Опитите им да влияят на Балканите, това, което ставаше, припомни ли само представете си как Ердоган звъни на Бойко Борисов коледа, когато ставаше драмат с Пестан, и му казва кой да ръководи една партия в България, когато има представители в парламента. Как е, как е допустимо това? С какъв акъл го прави? Същата политика му и в Босна, по същия се държи в Черна гора тази неосманистка диктатура, която те изграждат днес, тези, които уж говорят за антитурк Тюрк, ги е страх да се снимат до паметника му, които подкопават основата на светска Турция, според мене има своя край. И няма да се очита, ако виждам далеч по-страшни неща в Турция скоро. Орхами има защо, докато между Путин и Ердоган цареше гореща любов, мир и единомислие, нямаше проблем с ДПС, но след разрива между турски и руски президент, тогава Ердоган настана проблематичен и неприемлив съсед. Докато Ердоган следваше светска политика, да, те бяха приятели и работеха с Русия, България е съсед с Турция и винаги ще търсим добросъседски отношения. Това е задължително за нас. Турция е наш партньор не само в економиката, но и в политиката. И ние трябва да имаме разбирателство между двете страни. Проблемът е по-скоро на самата Турция, на самия Ердоган, не толкова и на Путин. Путин, целият свят го обявил за диктатор, има санкциите срещу него, а политиката на Путин е повече от тяста и за нея цената плаща руския народ. Проблемът е, че освен турския народ, който ще плати цената на Ердоган, може да се окаже, че ще има и повече проблеми. Не искаме втори Путин. За мен почти няма разлика между двамата. Аз не мога да разбера тези нови български демократи, които до да обяд се възмущават от Путин и се бият гарите коянти комунисти, след обяд тихичко се възхищават на Ердоган. Това е безумие. Двама са трапи, които управляват терористично, буквално с убийства и разстрели. Дали един е ще убие Немцов, а другия ще застреля а, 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 видни журналисти на пътя. Каква е разликата? Които водят война срещу собствения си народ. Един е може да ги избива в Чечня, другия в Дярбекир. Хора, които еднакво затпушват медиите, хора, по -един, които по един и същи начин правят политиката си. Да предпочтеме ние им пред за мен е неясно. Разбирам геополитическо съображение на Европа, която трябва да се съобразява повече с Турция, отколкото с Русия. Но това не, е, не оправдава политиката му. Теодора, не давай, какво правят мисиоманите в Пазарджик, ми в взели отношение към тях. Може би става въпрос за коментар, който казахме, че мюфтията направи доста добро изявление миналата седмица делата срещу тези имами в Пазаржик ги следят всички. Мюфтията категорично, главният мюфтия говорим, Ним който е, изрично каза, че се разграничава от този тип нехарактерен, нетрадиционен, неприемлив ислям, който водят такива проповедници, завършили в школи, в училища, финансирани от съвсем други държави ислямски, които проповядат съвсем друг вид прочит и тълкуване на Корана. За нас е много важно като нация да подкрепяме и да насърчаваме нашите мюсюлмани. Да знаем какво става в медресетата и в училищата, да знаем как се проповядва в джамиите, както трябва да го знаем и в православната ни църква. Ние живеем заедно от векове, не от сега. Празнуваме заедно, поздравяваме се взаимно за своите религиозни празници, плащаме данъци заедно и децата ни учат заедно. Не бива да допускаме някой да ни разделя в никакъв случай. И единствен начин да, стане, да не, да, не, стане това, да се противопоставим, е да проповядват ислямските духовници в България и ислям, който е толерантен и търпим, както и нашите духовници трябва да проповядват също православие. Максим Велков, научи ли се БСП да чува и търпи чуждото различно мнение? Нямам представа, въпросът трябва да е към Миков. Не мога да се пък по повод става дума, сигурно за гостуването на Кристиан Вигер миналия път. БСП е в доста тежка форма. Не, не виждаме участието и не говори по големите теми. Сякаш отсъства от политическите дебати. Вероятно след конгрес си, който предвиждат, ще вземат някакъв нов курс на развитие. Нямам представа. Но, че, от, че БСП е слаба, е повече от видно. Пламен Петров. Аман от наивници. България загива. Няма време за толерантност. А за толерантност винаги има време. И... Аз не вярвам в това, че основни човешки права, демократични, могат да бъдат суспендирани, само защото времето е такова. Това беше обяснението на Бокова за периода на баща и на неното участие. Ми времето е такова. Времето е такова в метеорологичната прогноза. Но ако ти си честен, си честен, а ако си мошенник, си мошенник. Ако ти си добър човек, страдателен, няма как вторник да си страдателен в, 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 в среда малко лош по какъв начин но пред... цялата тази история с времето, нямаме време за това, ама сега специални условия изискват друго, намериства много жестоко на комунизъм и винаги с това са оправдавани най-големите репресии в историята на човечеството. Ми то е временно такова е. Сега само трябва да спрем малко. Който, и не е моя мисъл, знаете стария афоризъм, рискува заради сигурно свободата си, ще загуби и двете най-вероятно. Донка Джендова, чудващо за демократ като теб, хвалиш Димитров и Коваров за просто им коментар на... Някой ден ще напиша книга на тема Иронията като недостатъчно средство за разговор с тапанари. Съжалявам за... Шегувах за... се. Казвам, че толкова е важно Българин да оглави световна революция. Това е основният аргумент за тази избора на Бокова. Оглавявали сме такива като Коваров и Димитров, когато оглавиха коментар. Нищо на добро не видяхме от тази работа. Не е важно дали българин, харватин или сърбин оглавява някаква организация. Важно е човека, който е отпред да работи както трябва. Националността е едно от малкото неща, за които човек отговаря. Просто се ражда такъв. Но за всичко друго, включително и своите дела и постъпки, отговаря сам. Александър Александров, беззъбата и импотентна президентска институция, едва цел на Борисов, не посмяха за толкова години да увеличат правомощта на президента, защото, защото той не може да се намери подходящ Медведев, с който си играят на президент, премьер, роднина милиционер. Темата за президентските правомощия в България трябва да бъде решена някой ден, защото имаме тежък, пряк избор на президент, целият род гласува на два тура, изисква се, за да бъде избран на първи тур, половината от избрателната активност да е постигната. Едно от най-тежките изисквания, едно от най-тежките гласувания. Може да стане с кмет с пет гласа. Може да станеш а, а, общински съветник с три, буквално. Депутат, последния в листата, даже и с по-малко. За президент отбачи, гласуваме всички избираме човек и накрая той нито може да наложи Вето, защото се прооделя субектуално но То с такова е гласувано и закона. Какво вето е това? Нито има право на законодателна инициатива, не може да предлага политики, не може да каже какво мисли да прави. Правомощите му са доста окастрани спрямо избора му. Ако ще е такъв, по-добре да го избира парламента. Няма смисъл да ходим на избори. Ако го избираме, да му дадем права. Трябва да си изберем един модел. Президентска република или парламентарна. Трябва да решим. Павел Станев, защо ми липсва пеночет? Господин Кошуков, нямам представа. А си го спомни. Много бе го пеночет. Но господин е достатъчно възрастен и близък с него. За да чувства така липсата му. Валентин Стефанов, няма наука, която да по обясни политиката у нас. Ще цитирам друг автор, но мисля, че има и тази наука, се нарича криминалистика. Но това е шега, разбира се, след малко с а, економист.